Много съм щастлива, много се радвам, много се гордея с това, че сме българи. Много се гордея с вас, госпожо, че организирате тия неща за всички, които са в носталгия в България. Щастлива се чувствам, много се радвам. Искам с вас да осъществим една прекрасна връзка. Аз също пея в хор. Нашия хор е много малък и се казва Хор до Божанки Бълчик. Щастлива съм да пея в този хубав хор, който има много награди. Още по-щастлива ще съм, ако дойда тук да повселя и тези българи, които са много далече от нашата родина. Радвам се, прекрасни сте, бъдете щастливи, организирайте тия неща, а ние ще ви дойдем на гости, ако вие пожелаете. Страхотно, но ние също стараем по принцип традициите и всичко смятаме, че е в сърцето на човека и че хората го носят навсякъде, не е само територията, така че както виждате България навсякъде. Много се радваме за вашето посещение. Много се радвам за вас, бъдете щастливи, желая ви успех, благотворя ви, до нови срещи!